Здравейте! Днес клипчето ще е малко по-различно. Днес ще ви науча как да редите чаши или както им е названието Speed Stacks. Може да използвате пластмасови чаши от кафе машина. От кафе машина, защото другите пластмасови не стават, залепват много. Ако искате по-хубави, ето тези са единствените вид в България, не съм намирал други. Rapid Cup от Vega, т.е. един магазин във Варна. Така, първо ще ви науча на първото нещо, което трябва да научите. Между другото са 12 часа в комплект. Първото нещо е ето това. Правите 3, правите 3, правите 3, после ги събирате и ако имате таймер, спирате времето. Така, първо трябва да се научите как да правите тройка. Има два начина. Единият по-лесният, ако ви залепват чашите, хващате две, оставяте едната и слагате тази отгоре. Ако сте с ето такива чаши, които не залепват, хващате една в дясната ръка, другата в лявата и слагате така. И ги събирате по обратно. И става нещо като кръгче. Така. За събирането. Правите. После за събирането, нали, там събирате, ако ги видите от тук. Събирате и това. И това го събирате с една ръка, както си искате, и тогава спирате времето. Така. Това е лесно. Затова ще ви покажа следващото нещо, което е, казва се 3-6-3. Сега показах 3-3-3. 3-6-3 е ето това. Правите 3, правите 6, правите 3. После събирате 3, събирате 6, събирате 3, отново с една ръка и спирате времето. Така. Махаме тези сега. Да направим шестицата. Начинът е, нали, без да правим и така. Едно по едно да ги слагаме нагоре. Начинът е да вземем 3 в едната ръка и 3 в другата. И започваме ляво, дясно, ляво, дясно, ляво, дясно. Да ги съберем. Хващаме най-горното, пузваме на тук. И това е така го хващаме. И пак става 3-3. И после ги слагаме на купче. Така. За събирането. Само да направя. Събирате това за ръце. Това. Пак. С две ръце. И това, нали, с една отново. И спирате време. Така. Следващото нещо, което трябва да ви науча, е как да правите сайкъл на английски, на български, не знам точно как се превежда. Така. Значи правите 3, 6, 3, после ги събирате. И сега това го събирате с една ръка, защото като го събирате, хващате това и двете ги съединявате. С разделени 3 на 3 и почвате ляво, дясно, ляво, дясно, ляво, дясно. И правите пак същите шестици, стават две шестици. После ги събирате и винаги се връщате от където сте ги направили. Ако сте ги направили от ляво на дясно, почвате от ляво на дясно. Така, сега е най-важната част. До тук всичко знаете. Това е най-важната част. Как да направим 1-10-1. Значи, взимаме две чаши отгоре. Едната е обърната. Аз обръщам с дясната си ръка. После, за да направим ето тази десятка, трябва да вземем 5 чаши в една ръка.
може, ако имате такива чаши, е хубаво да запомните колко са големи 5 чаши и да не се бавите да ги броите. Взимате 5 чаши в едната и другите 5 в другата. И започвате. Ляво, дясно, ляво, дясно, среда. Ляво, дясно, ляво, дясно, среда. После, за събирането, хващате тези чаши и нали, тази се обръщате. И сега целта е, като ги съберете, ето тук бяха 3, средата бяха 6, а тук бяха също 3. И като ги съберете, трябва да станат пак толкова. Значи събирането е с ето такова движение. Така, така. Значи, ето тези, така. Така, сега е специалният момент. От ляво взимате всичките 5 чаши, може и по това да се ориентирате, а тук взимате само една. Ето тук остават 3. И другото движение, така, с тази чаша, една чаша, събирате тези две и стават 3. Тук са 5, тук е една, слагате ги и стават 6. 3, 6, 3. Така. Ето това е таймера. Може да го изтеглите от Google Play. Също. Значи задържате. Когато светне зелената светлина пускате, почва да върви времето. И спирате, когато с двете ръце го натиснете. Reset и Power. Знаете какво е? Така. Ще ви покажа едно нареждане по таймер и ще свърши клипа.